Добър ден и с прогнозата за времето. След обед облачността ще се увеличава, а в източна България и на север от планините ще духа умерен до силен южен вятър. Очакват ни температури от 20 до 25 градуса. При вечер и в нощта срещу четвъртък над западните райони ще започнат превалявания. Над планините вятърът ще продължи да се усилва и по високите била и върхове скоростта му ще надвишава 100 км в час. Облачността ще се увеличава, но едва в началото на нощта над масивите от западна България ще започнат валежи. Ще е топло с температури от 9 до 18 градуса. Утре от северозапад ще нахлува студен въздух. Ще бъде ветровито с превалявания по-значителни над западните и централни райони. В петък преди обед ще настъпи временно подобрение на времето, но след обед от юг ще започнат нови валежи, а от северо-исток ще застудява. През почивните дни ще бъде облачно, ветровито и с превалявания по-интензивни в югоизточна България. По Черноморието ще бъде ветровито и ще има бурно вълнение. Ще бъде студено и на северо-исток, и в предбалкана. Виждате, дъждът постепенно ще преминава в сняг. Толкова за времето. От мен хубав следобед.